Ало? Къде си? Какво ще вечеряме днес? Ами нищо, какво да вечеряме? В тази малка кухня всичко е толкова натрупано. Тенджери, тигани, чини, няма място за нищо. Пълен хаос е и просто реших да изхарча спестените ти пари за мотора за нова кухня. В момента съм в Мебели Идея и разглеждам. Кухнята е страхотна и е на супер цена. Ало? Как така? Аз тук ще платих мотора. В картата нямаш никакви пари. Моля, как така няма пари? Здравейте, чух разговорът ви. Може да купите кухнята на изплащане супер бързо и лесно. Така ли? 50%? Запазвате. Супер, значи ще взема тази. Открийте елегантността на кухня Провансия, мостър в магазина на Мебели Идея. Тази кухня впечатлява с корпус от LPDC в модерен цвят дъб Небраска сив и MDF фасади. С размери 280 на 270 см кухнята предлага изчистени линии и издръжлив дизайн с термоустойчив плот и гръб. Разполага с много механизми, включени в цената. За вашия комфорт са предвидени панти и водачи с плавно прибиране, които гарантират тишина и лекота при използване. Има и 2 бутилиери. Разполага и с етажерка за вино, което прави кухнята по-елегантна и различна. Ако и ви имате нужда от нова кухня, този месец в Мебели Идея имаме до 50% намаление на мостри на кухни.